Лайза Клейпас, момичето с кафявите очи, едно. Като опитен сватбен агент бях подготвена за почти всякакви извънредни ситуации, които могат да възникнат в големия ден. С изключение на свързаните с скорпиони. Това ми се случваше за пръв път. Издаде го характерното движение, зловещо пробягване напред-назад по покрития с плочки двор около басейна. Според мен няма по-отвратително изглеждаща твар от един скорпион. Обикновено отровата не може да те убие, но в първите няколко минути след ухапването ти се иска да е така. Първото правило за справяне с извънредната ситуация е – не се паникьосвай. Но тъй като скорпионът тръгна към мен с алчните си ногти и извита нагоре опашка, аз бързо забравих правило номер едно и нададох вик. Започнах да ровя трескаво из чантата си, голяма пазарска торба, толкова тежка, че ако я сложих на пасажерската седалка, колата щеше да сигнализира, че трябва да я закопчея с колан. Ръката ми напипваше кърпички, химикалки, лепенки, минерална вода, продукти за стилизиране на коса, дезодорант, лосион, лак за ногти и гримове, пинсети, комплект с игли за шиене, лепило, слушалки за мобилния телефон, таблетки против кашлица, шоколад, всевъзможни лекарства, ластичета за коса, препарат против петна, ролка марля, топлийки, двойно залепваща лента и памучни тампони. Най-тежкото нещо, което можах да намеря, беше пулверизатор с лепило, който хвърлих по скорпиона. Пулверизаторът падна невредим върху плочките, а скорпионът се ядоса, готов да отбранява територията си. Извадих един флакон с спрей за коса и замахнах с предпазлива решителност. Така няма да се получи, чух някой да казва с нисък, развеселен глас. Освен ако не се опитвате да му придадете по-голям обем и блясък. Сепната, вдигнах очи и видях един непознат, който вървеше към мен, висок, чернокос мъж, облечен в дънки, ботуши и тениска, толкова изтъняла от пране, че почти се беше свършила. Аз ще се погрижа, каза той. Отстъпих няколко крачки и пъхнах флакона обратно в торбата си. Аз помислих си, че спреят за коса може да го задуши. Не. Скорпионът може да задържа дъх в продължение на цяла седмица. Сериозно ли? Да, мадам. Той смачка скорпиона под ботуша си, като накрая разтърка пета върху него. Не съществува нещо, което един тексасец да прави така старателно, както убиването на скорпион или паленето на цигара. След като изрита хитиновата обвивка в една близка цветна леха, той се обърна и ме изгледа с дълъг, замислен поглед. Чисто мъжката преценка увеличи още повече вълнението ми. Хванах се, че се взирам в очист свят на черна меласа. Той беше забележителен мъж, с дръзки черти, силен прав нос и решителна брадичка. На болата по лицето му брада беше достатъчно гъста, за да свали боя от автомобил. Той беше седра кост и жилав, мускулите на ръцете и гърдите му бяха очертани като дялани камъни под износения плат на тениската. Непочтително изглеждащ мъж, може би дори малко опасен. От онези, които те карат да забравиш да дишаш. Ботушите и разръфаните ръбове на дънките му бяха изцапани скал, която вече беше засъхнала и се ронеше. Трябва да беше вървял по край реката, през 4000 акра на ранчото Стардъст. В това облекло нямаше начин да е от гостите на сватбата, повечето от които притежаваха 9-10 цифрени състояния. Когато погледът му мина по мен, знаех точно какво вижда – жена, наближаваща 30-те, с червена коса и слънчеви очила с големи рамки. Вечно на 51, беше описала по-малката ми сестра София стандартния ми външен вид с горнища тип потник и широки панталони с ластичен колан. Ако гледката бе отблъскваща за мъже, то толкова по-добре. Нямах намерение да привличам никого. Скорпионите не би трябвало да излизат на дневна светлина, казах аз несигурно. Имахме ранна и суха пролет. Скорпионите търсят влага. Плувният басейн ги привлича. Непознатият говореше с ленив, спокоен маниер, сякаш всяка дума беше вряла часове наред на бавен огън. Откъсвайки поглед от моя, той се наведе да вдигне спрея. Когато ми го подаде, пръстите ни се докоснаха за миг и аз усетих леко бодване под долните ребра. Долових аромата му, на бял сапун и на прах, и на сладки диви трави. По-добре да ги смените с други, посочи той отворените ми на пръстите обувки. Имате ли ботуши? Или маратонки? Боя се, че не, отвърнах. Ще се наложи да поема риска. Забелязах фотоапарата, който той бе оставил на една от масите в двора, Никон с висококачествени лещи, чието метален корпус бе обточен с червено. Професионален фотограф ли сте?
Да, мадам. Трябва да беше някой от допълнителните фотографи, наети от Джордж Ганц, сватбения фотограф. Подадох ръка. Аз съм Ейвари Крослин, казах с дружелюбен, но делови тон. Сватбеният координатор. Той хвана ръката ми, ръкостискането беше топло и твърдо, и изпитах шок от удоволствието при контакта. Джо Травис. Погледът му продължаваше да не изпуска моя и по някаква причина той продължи ръкостискането малко по-дълго, отколкото бе необходимо. Необяснима топлина се надигна по лицето ми в бърза вълна. Изпитах облегчение, когато той най-после ме пусна. Джордж даде ли ви копия от графика и списък с снимките? Попитах аз, като се опитвах да звуча професионално. Въпросът беше последван от равнодушен поглед. Не се тревожете, казах, имаме допълнителни копия. Идете в главната къща и попитайте за помощника ми, Стивен. Сигурно е в кухнята с кетеринга. Бръкнах в чантата си за визитна картичка. Ако имате някакви проблеми, ето номера на мобилния ми телефон. Той взе визитката ми. Благодаря. Но всъщност не съм. Ще започнем да настаняваме гостите в 6:30, обявих аз отсечено. Церемонията ще започне в 7 и ще завърши спускане на гълъб в 7:30. Ще искаме да снимате булката и младоженеца преди залез, който е в 7:41. И той ли е по разписание? В очите му проблесна подигравка. Изгледах го предупредително. Предполагам, че трябва да си придадете по-спретнат вид, преди гостите да са станали и да са излезли тази сутрин. Бръкнах в чантата си за наличната самобръсначка. Ето, вземете тази. Попитайте Стивен къде можете да се избръснете и. По-спокойно, скъпа. Имам си собствена самобръсначка. Той се усмихна леко. Винаги ли говорите толкова бързо? Намръщих се и пъхнах самобръсначката обратно в чантата си. Чакаме много работа. Предполагам, че вас също. Не работя при Джордж. Журналист на свободна практика съм. Никакви сватби. Тогава за какво сте тук? Попитах. Гост съм. Приятел на младоженеца. Смаяна, аз го изгледах с разширени очи. Отвратителната пълзяща топлина от смущение ме заля от глава до пети. Съжалявам. Когато видях фотоапарата ви, помислих. Нищо не е станало. Нямаше нищо, което да мразя повече от това да изглеждам глупаво, нищо. Компетентният вид е съществен за изграждането на клиентела. Особено за клиентела от висшата класа, към каквато се целех. Но сега, в деня на най-голямата, най-скъпа сватба, която аз и студиото ми бяхме организирали, този мъж щеше да каже на богатите си приятели за това как съм го сбъркала с помощник-фотограф. Щеше да има подхилвания зад гърба ми. Злобни шеги. Презрение. Изпитвайки желание за колкото е възможно повече дистанция между нас, аз промърморих. А сега, ако ме извините. Обърнах се и закрачих с възможно най-голямата скорост, като едва се сдържах да не хукна. Хей! Чух Джо да казва и след миг ме настигна с няколко големи крачки. Беше взел фотоапарата и прехвърли ремъка му през рамо. Почакайте. Не е нужно да се плашите. Не се плаша, казах аз и забързах към един покрит с варовикови плочки павилион с дървен покрив. Заета съм. Той с лекота изравни стъпките си с моите. Почакайте за минута. Да започнем наново. Господин Травис, започнах аз и се заковах на място, когато осъзнах кой точно е той. Боже, произнесох немощно и затворих очи за миг. Вие сте от тези Травис, нали? Джо застана срещу мен и ме погледна въпросително. Зависи какво разбирате под тези. Пари от петрол, частни самолети, яхти, имения. Тези. Нямам имение. Имам една развалина в 6-ти район. И все пак сте един от тях, настоях. Баща ви е Чърчил Травис, нали? Беше. Спомних си, прекалено късно, че 6 месеца по-рано патриархът на семейство Травис се беше споминал от внезапен сърдечен удар. Медиите бяха отразили широко погребението, описвайки живота и постиженията му в подробности. Чърчил беше придобил огромното си състояние с рискови инвестиции, повечето от които свързани с енергетиката. Той беше широко известен през 80-те и 90-те години, чест гост на телевизионните бизнес и финансови шоута. Той и наследниците му бяха еквивалент на тексаски кралски особи. Аз съжалявам за загубата ви, произнесох смутено. Благодаря. Настъпи неловка тишина.
Можех да усетя как погледът му минава по мен, осезаем като топъл слънчев лъч. Вижте, господин Травис. Джо. Джо, повторих. Повече от заета съм. Тази сватба е нещо сложно. В момента уреждам декорите на площадката за церемонията, украсата на 8000 квадратни фута шатра за приема, официална вечеря и танци с оркестър на живо за 400 гости и късно-нощно парти. Така че се извинявам за недоразумението, но... Не е нужно да се извинявате, каза той спокойно. Трябваше да го спомена още в началото, но не можах да се вредя да кажа и дума от вас. Въгълчетата на устата му заигра весела усмивка. Което означава, че или аз трябва да забързам, или вие да позабавите. Макар и напрегната, не се сдържах и се усмихнах. Няма нужда името Травис да ви кара да се чувствате неудобно, продължи той. Повярвайте, нито един, който познава семейството ни, не се впечатлява от нас ни най-малко. Той изследва изражението ми за момент. На къде сте тръгнали сега? Към павилиона, отвърнах, кимайки към покритата дървена постройка зад басейна. Позволете да ви придружа до там. Видял колебанието ми, добави, в случай, че се натъкнете на друг скорпион. Или на някой друг злосторник. Тарантула, гущер. Ще ви проправям път. Помислих си с крива усмивка, че мъжът можеше да очарова дори гърмяща змия. Не е чак толкова опасно тук. Имате нужда от мен, произнесе той убедено, вземайки фотоапарата си от масата. Тръгнахме заедно към мястото на церемонията, като минахме под листака на един вечно зелен дъб по пътя. Бялата коприна на шатрата за приема в далечината стоеше върху обширното пространство на изумрудено-зелената ливада като огромен облак, кацнал долу да си почине. Да не говорим за това колко безценна вода е била използвана за поддържането на този великолепен тревен оазис, разгънат само преди няколко дена. А всяко нежно-зелено стръкче щеше да бъде стъпкано утре. Стардъст беше 4-акра действащо ранчо с главна къща, къщи за гости и различни постройки, хамбар и двор за езда. Моето студио за организиране на събития бе уредило наемането на частния имот, докато собствениците са на двуседмичен круиз. Те се бяха съгласили при условие, че имотът им ще бъде възстановен в същия вид, в който е бил преди сватбата. От кога се занимавате с това? Попита Джо. С организиране на сватби ли? Двете с сестра ми София започнахме бизнеса преди 3 години. Преди това работех като дизайнер на булчински рокли в Ню Йорк. Сигурно ви бива, щом сте били наети за сватбата на Слоун Кендрик. Джуди и Рой биха се спрели само на най-доброто. Семейство Кендрик притежаваха верига заложни къщи от Лъбък до Галфстоун. Рой Кендрик, бивш състезател по родео, с лице като боров чеп, се беше изръсил с милион за сватбата на единствената си дъщеря. Ако аз и екипът ми се справяхме както трябва, няма нужда да казвам колко високопоставени клиенти можехме да съберем. Благодаря, отвърнах. Добър екип сме. Сестра ми е много изобретателна. А вие? Аз се грижа за бизнес страната на нещата. Освен това съм главният координатор. От мен зависи всеки детайл да е перфектен. Стигнахме до павилиона, където трима нехраними майковци от компанията за вещи под наем подреждаха облечените в бяло столове. Бъркайки в чантата си, напипах металната рулетка. С няколко умели дръпвания я разпънах през пространството между шнуровете, които трябваше да очертаят линията на столовете. Редицата трябва да е 6 стъпки широка, извиках на мъжете. Преместете шнура, ако обичате. Че тя е 6 стъпки, провикна се в отговор един. 5 стъпки и 10 инча. Мъжът ми хвърли страдалчески поглед. Чак толкова точно ли трябва да е? 6 стъпки, настоях аз изгънах шумно рулетката. Обърнах лице към него. Винаги работя. Винаги. Повдигна той вежди скептично. Сигурна съм, че ще забавя темпото, когато бизнесът укрепне. Но за сега. Свихра мене. Изглежда не мога да наблъскам всичко в един ден. Имейли, телефонни разговори, трябва да се правят планове, да се сключват споразумения. Всеки се нуждае от някакво хоби. Какво е вашето? Обичам да ходя на риболов, когато имам възможност. На лов, в зависимост от сезона. От време на време правя снимки с благотворителна цел. Какъв вид благотворителност? Защита на местните животни. Една хубава снимка на уебсайта може да помогне за осиновяването на някое куче. Джо направи пауза.
Може би някога бихте искали. Съжалявам, извинете ме. Бях чула звънене някъде от безкрайните лабиринти на чантата ми, повтарящи петте тона от и ето булката пристига. Когато извадих телефона, видях, че ме търси сестра ми. Обаждах се на дресьора на гълъби, но не отговаря, каза София, когато и вдигнах. Той така и не каза кой контейнер трябва да отворим. Остави ли му съобщение? Попитах. Пет на брой. Какво ще стане, ако нещо се е объркало? Ами ако е болен? Не е болен, уверих аз. Може да се е заразил от птичи грип от гълъбите си. Неговите птици не са гълъби, те са бели гугутки. А белите гугутки са резистентни на птичи грип. Сигурна ли си? Потърси го отново след няколко часа, казах аз утешително. Още е 7 часа. Човекът може да не се е събудил. Ами ако не се появи? Ще се появи, настоях. Прекалено рано е, за да се паникьосваш, София. Кога ми е позволено да се паникьосам? Не ти позволено, отвърнах. Само аз имам право да се паникьосвам. Обади ми се, ако не успееш да се свържеш с него до 10. Добре. Пъхнах телефона в чантата си и хвърлих на Джо изпитателен поглед. Канехте се да кажете нещо за закрила на животните. Той отвърна на погледа ми. Беше закачил палци на джобовете на панталона си, отпуснал тежестта си на единия крак в поза едновременно самоуверена и отпусната. Никога не бях виждала нещо по-секси в живота си. Мога да ви взема с мен, каза той, следващия път, когато мина от тук. Не бих имал нищо против да споделя хобито си, докато вие си намерите свое. Не бързах да отговоря. Мислите ми се бяха пръснали като перушина от малки пиленца в зоологическа градина. Имах чувството, че той ме кани да отида някъде с него. Почти като. Насреща. Благодаря, отвърнах най-сетне, но графикът ми е запълнен. Нека ви изведа някой път, настоя той. Можем да излезем да пинем нещо или пък на вечеря. Рядко губех дар слово, но този път единственото, което можех да правя, е да стоя в неловката тишина. Ето как ще стане. Гласът му се беше понижил, тонът му беше увещателен и мек. Ще ви откарам до Фредериксбърг някоя сутрин, докато е още прохладно, и ще поемем на път. Ще спрем да си купим кафе и кифлички. Ще ви заведа до една ливада, толкова пълна с метличини, че ще се закълнете, че половината небе е паднало над Тексас. Ще си намерим сенчесто дърво и ще гледаме изгрева. Как ви звучи? Звучеше ми като ден за друга жена, някоя, която е свикнала да бъде ухажвана от красиви мъже. За миг си позволих да си го представя, излегната с него в една спокойна утрин на синя поляна. Бях на ръба да се съглася с всичко, което ми предложеше. Но не можех да си позволя да поема такъв риск, не сега, всъщност, никога. Мъж като Джо Травис несъмнено бе разбил толкова много сърца, че моето нямаше да означава нищо за него. Не съм свободна, избъбрих аз. Омъжена ли сте? Не. Сгодена? Не. Живеете с някого. Аз поклатих глава. Джо остана мълчалив няколко секунди, гледаше ме сякаш бях загадка, която трябваше да бъде разгадана. Ще се видим по-късно, произнесе той накрая. А междувременно. Ще разбера как да изтръгна да от вас. Две. С чувство на известна замаяност, след разговора с Джо Травис отидох в главната къща и намерих сестра си в офиса. София беше красива, тъмнокоса, очите й бяха лешниково зелени. Имаше закръглена фигура, като мен, но се обличаше модерно и сусет, без скрупули по отношение на силуета си на пясъчен часовник. Дресьорът на гълъби току-що се обади, каза София триумфално. Птиците са уредени. Тя ме погледна загрижено, лицето ти е зачервено. Да не си обезводнена? Тя ми подаде бутилка вода. Ето, вземи. Току-що се запознах с един човек, казах аз, след като изпих няколко глътки. Двете с София бяхме полусестри, отгледани отделно. Тя бе живяла с майка си в Сан-Антонио, докато аз бях живяла с моята в Далас. Макар да знаех за съществуването на София, запознахме се едва след като пораснахме. Родословното дърво на семейство Крослин имаше прекалено много разклонения, благодарение на петте брака на нашия баща или и многобройните му афери. Ели, красив мъж с златиста коса и ослепителна усмивка, преследваше жените настойчиво. Той обичаше емоционалната и сексуална тръпка на завладяването. След като вълнението избледнееше, обаче, той не бе в състояние да заживее улегналия ежедневен живот с жена.
По същата причина никога не бе оставил на една работа за повече от година-две. Имаше и други деца, освен мен и София, полубратя и сестри, както и безброй доведени такива. Всички бяхме изоставени от Ели един по един. След някое рядко обаждане или посещение баща ми изчезваше за дълги периоди от време, понякога и за по няколко години. След това се появяваше за кратко, магнетичен и завладяващ, пълен с интересни истории и обещания, на които вече знаех, че не бива да вярвам. Първият път, когато срещнах София, беше след като Ели бе получил масивен удар, неочаквано за мъж на неговата възраст и добра физическа форма. Бях пристигнала с полет от Ню Йорк, за да заваря непозната млада жена, която чакаше в болничната му стая. Още преди да ми се е представила, вече знаех, че е една от дъщерите на Ели. Макар гарваново черната и коса и лъскавата и кехлибарена кожа да идваха от испанските корени на майка й, изящните й, скулптирани черти без никакво съмнение бяха наследени от баща ни. Тя ми хвърли предпазлива, но доброжелателна усмивка. Аз съм София. Ейвари. Протегнах ръка за неловко ръкостискане, но вместо това тя дойде до мен и ме прегърна, което направих аз, като си мислех моята сестра, докато ме пронизваше тръпка на свързаност, каквато не бях очаквала. Погледнах на драмото и към Ели в болничното му легло, привързан към апарати и тръбички, и осъзнах, че не мога да се накарам да си тръгна, и че нямам нищо против София, която не беше първата, откъснала се от прегръдката. От многобройните деца на Ели и негови бивши съпруги аз и София бяхме единствените, които се бяха появили тук. Не обвинявах останалите за това. Ели никога не ми бе чел приказка преди заспиване, никога не бе превързвал разбитото ми коляно, нито пък бе направил нещо, което обикновено правят бащите. В своята погълнатост от себе си нямаше кога да се занимава и да обръща внимание на децата си. Нещо повече, болката и яростта на жените, които беше изоставил, създаваха затруднения да се свърже с децата си дори и да искал да го прави. Обичайният метод на Ели да прекрати една връзка или брак беше да започне друга афера, да изневерява, докато го хванат и го изритат. Майка ми никога не му прости за това. Въпреки това тя бе повтаряла една и съща матрица, като се захващаше все с измамници, лъжци, безделници, мъже, които не го и криеха. Сред кашата от афери тя се бе омъжила и развела още два пъти. Любовта й бе донесла толкова малко щастие, че беше истинско чудо, че продължаваше да я търси. В съзнанието на мама вината лежеше изцяло върху баща ми, мъжа, който я бе накарал да прави неща в разрез с собствените си интереси. Когато поотраснах, обаче, се запитах дали причината, поради която мама мрази толкова много баща ми, не е, че си приличат. Съзрях немалка ирония в факта, че тя беше временна секретарка, местеща се от офис на офис и от шеф на шеф. Когато й бяха предложили постоянна позиция в една от компаниите, беше отказала. Щяло да стане прекалено монотонно, каза тя, да прави едно и също нещо всеки ден, да среща все едни и същи хора. Бях на 16 по онова време, прекалено бъбрива, за да се сдържа и да не изтъкна, че с това поведение тя вероятно не би издържала да е омъжена за Ели. Това беше породило спор, който едва не завърши с това да ме изритат от къщи. Мама толкова се беше вбесила на коментара ми, че ми стана ясно, че съм права. От онова, което бях наблюдавала, разбрах, че любовта, която гори най-ярко, най-бързо изгаря. Тя не би могла да оцелее, след като новото и вълнението преминеха и дойдеше време да се подреждат чорапите от сушилнята по чифтове, да се обират с прахосмукачка кучешките косми от дивана, или да се изхвърлят разделно остатъците от домакинството. Не исках да имам нищо общо с този вид любов, не виждах ползата. Като ударът и постепенното заглъхване на хероина силната възбуда не траеше достатъчно дълго, а слабата те оставяше празен и нуждаещ се от още. Колкото до баща ми, всички жени, които се предполагаше, че е обичал, в това число и тези, за които е бил женен, не бяха нищо повече от спирки по пътя към някоя друга. Той бе самотен пътешественик в пътуването на живота си и така и бе свършил. Домоуправителят на жилищната сграда, в която Ели живееше, го беше намерил в безсъзнание на пода в дневната му, след като не се бе появил да поднови договора си за наем. Бяха го закарали с линейка в болницата, но той така и не беше дошъл в съзнание. Майка ми няма да дойде, казах на София, докато седяхме заедно в болничната стая. Нито пък моята. Бяхме се погледнали една друга с мълчаливо разбиране.
Не беше нужно да се питаме защо никой друг не дойде да се сбогува за последно. Когато един мъж е изоставил семейството си, болката от това продължава да изважда най-лошото в тях дълго, след като си е заминал. Защо си тук? Осмелих се да попитам. Докато София обмисляше отговора, мълчанието бе прекъснато от бибипкането от един монитор и постоянното ритмично свистене на вентилатора. Семейството ми са мексиканци, каза най-после тя. За тях сплотеността и традициите са всичко. Винаги съм искала да имам място в живота му, но знаех, че съм различна. Всичките ми братовчеди имаха бащи, докато моят беше мистерия. Мама никога не говореше за него. Погледът ти се премести към леглото, където баща ни лежеше оплетен в тръбички и жици, които хидратираха, хранеха, дишаха, регулираха и тренираха. Видях го само веднъж, когато бях малко момиченце и той дойде на посещение. Мама не му позволи да говори с мен, но аз изтичах след него, когато той тръгна към колата си. Държеше няколко балона, които ми беше донесъл. Тя се усмихна разсеяно. Помислих си, че е най-красивият мъж на света. Той върза панделките около китката ми, за да не излетят балоните. След като си тръгна, се опитах да внеса балоните в къщи, но мама каза, че трябва да се отърва от тях. Затова ги развързах и ги пуснах, като си пожелах нещо, докато ги гледах как се издигат и отдалечават. Пожелала си си някой ден да го видиш отново, казах аз тихо. София кимна. Затова дойдох. А ти? Дойдох, защото си мислех, че друг няма да дойде. И ако някой трябваше да се погрижи за Ели, не исках да е съвсем непознат човек. Ръката на София легна върху моята така естествено, сякаш се познавахме цял живот. И ето ни сега двете, каза тя просто. Ели се спомина на следващия ден. Но докато го губехме, София и аз се намерихме една друга. По онова време работех като дизайнер на булчински рокли, но кариерата ми не беше стигнала до никъде. София работеше като бавачка в Сан-Антонио и планираше детски партита. Говорихме да основем заедно агенция за организиране на сватби. Сега, малко повече от 3 години след това, базираният ни в Хюстън бизнес се оказваше по-добър, отколкото се бяхме надявали. Всеки малък успех беше изграждал следващия, позволявайки ни да наемем 3 служители и 1 стажант. С сватбата на Кендри бяхме на ръба на големия пробив. Стига да не прецакахме нещо. Защо не каза да? Поиска да знае София, след като й разказах за срещата с Джо Травис. Защото не вярвам и за минута, че наистина се интересува от мен. Направих пауза. О, не ме гледай така. Познаваш този тип мъже, които колекционират жени трофеи. Имах пищни форми от годините след пубертета. Ходех много пеша, изкачвах стъпала винаги, когато беше възможно, посещавах курс по танци 2 пъти седмично. Хранех се здравословно и редовно ядях такова количество салата, което би задушило морска крава. Но никакви тренировки и диети не успяха да ме свият до едно цифрено размер облекло. София често ме подтикваше да си купувам по-съобразени с тялото ми дрехи, но аз винаги и казвах, че ще го направя по-късно, когато достигна правилния размер. Ти и сега си правилния размер, отвръщаше ми тя. Част от мен знаеше, че не бива да позволявам на стрелката на кантара в банята да застава между мен и щастието. В някои дни успявах, но най-често печелеше кантарът. Баба ми винаги казва, соло ло сол ас сабен йос нерворез ди су цалдо. Нещо за някаква супа. Предположих. Винаги, когато София разказваше за някоя от мъдростите на баба си, тя беше свързана с храна. Само тенджерата знае какво ври в нея, каза София. Може би Джо Трави се от онези, които обичат жени с истински фигури. Мъжете, които познавах в Сан-Антонио, винаги харесваха жени с големи дупета. Тя потупа задника си, за да подчертае думите си, и отиде при лаптопа си. Какво правиш? Попитах я. Проучвам го с Google. Точно сега. Ще отнеме само минутка. Нямаш минутка, очаква се да работиш. Като ме игнорира, София продължи да кълве по клавиатурата с 2 пръста. Не ме интересува какво ще откриеш за него, казах аз. Защото случайно съм заета с това нещо, което е в програмата ни. Какво ли беше? А, да. Сватба? Страхотен е, каза София, като се пулеше в монитора. Както, впрочем, и брат му. Тя беше отворила една статия в Houston Chronicle, в началото на която имаше снимка на 3 мъже, всички облечени в красиви и модерни костюми.
Единият от тях беше Джо, много по-млад и слаб, отколкото бе сега. Трябва да беше натрупал най-малко 30 паунда мускули от момента, когато е била правена снимката. Надписът под нея посочваше другите двама като брата на Джо, Джак, и баща им, Чърчил. Двамата братя бяха с цяла глава по-високи от родителя си, но носеха печата му, тъмната коса и пронизващи очи, както и очертанията на издадената брадичка. Намръщих се, когато прочетох текста на статията. Хюстън, Тексас Associated Press. В резултат на експлозия на частната им яхта, двамата синове на хюстънския бизнесмен са се опитвали да останат над водата в продължение на почти 4 часа сред горящите отломки, очаквайки да бъдат спасени. След широкомащабно издирване от страна на бреговата охрана, братята Джак и Джозеф са били локализирани в залива Галфстоун. Джозеф Травис е бил превозен с самолет директно в травматологичното отделение на болница Гарнер за незабавна операция. Според говорител на болницата, състоянието му е регистрирано като критично, но стабилно. Въпреки че подробности от операцията не се съобщават, близък до семейството източник потвърди, че Травис е получил вътрешен кръвоизлив, както и. Почакай, възразих аз, когато София кликна върху друг линк. Още чета. Мислех, че не се интересуваш, подхвърли тя дяволито. Ето, виж това. Тя намери уеб-страница, озаглавена топ 10 подходящи ергени в Хюстън. Статията показваше снимка от любителски фотоапарат на Джо Травис, играещ футбол с приятели на плажа. Тялото му изглеждаше лъскаво и кораво, но без буци мускули. Тъмните косъмчета на гърдите му се стесняваха в тъмна линия, която водеше към ластичния ръб на плувките. Това бе въплъщение на несъзнаваната мъжественост, разбиваща всички класации. 185 см, каза София, прочитайки мерките му. 29 годишен. Завършил Тексаския университет. Зодия Лъв. Фотограф. Клише, изсумтях презрително. Да си фотограф е клише. За обикновен мъж, не. Но за синче с доверителен фонд си е чиста суета. Какво те интересува? Нека видим дали има уебсайт. София, престани да се прехласваш по този тип и се хващай за работа. В разговора се намеси нов глас, когато асистентът ми, Стивен Кавана, влезе в офиса. Той беше добре изглеждащ мъж, към 25 годишен, рус, синеок и строен. По кого се прехласва? Поинтересува се той. София отговори, преди аз да успея. Джо Травис. От онези Травис. Ейвари току-що се запознала с него. Стивен ме изгледа с подчертан интерес. Бяха писали за него в Culture Map миналата година. Спечелил награда за филмов плакат. Какъв филмов плакат? За документалния филм за войници и армейски кучета. Стивен погледна сардонично, когато видя озадачените ни изражения. Забравих, че двете гледате само телевизионни сериали. Джо Травис заминал в Афганистан с филмовия екип като фотограф. Използвали една от неговите снимки за плакат. Той се усмихна на физиономията ми. Трябва да четеш по-често вестници, Ейвари. Понякога е полезно. Нали ти си точно за това, казах аз. Нищо не убягваше от сложната картотека в ума на Стивен. Завиждах му за уникалната способност да запомня подробности като например, в кой колеж е отишъл да учи синът на Еди кого си, как е името на кучето им, кога е имало рожден ден в семейството им. Сред многото му таланти Стивен беше и интериорен дизайнер, специалист по графичен дизайн и опитен медицински техник за спешна помощ. Бяхме го наели веднага след стартирането на Crosslin Event Design и той бе станал толкова незаменим в бизнеса, че не можех да си представя какво бихме правили без него. Поканил Ейвари да излязат, каза София на Стивен. Хвърляйки ми мрачен поглед, Стивен попита. Ти какво му каза? Тъй като не му отговорих, той се обърна към София. Не ми казвай, че го е отрязала. Отрязала го е, потвърди София. Разбира се. Тонът на Стивен беше сух. Ейвари никога не би си губила времето с богат, успял мъж, чието име е в състояние да отвори всяка врата в Хюстън. Стига, срязах го. Чака ни работа. Първо искам да говоря с теб. Стивен хвърли поглед към София. Направи ми услуга и се увери, че са започнали да подреждат масите за приема. Не ми заповядвай. Не ти заповядвах, молех те. Не прозвуча като молба. Моля те, произнесе Стивен язвително.
Много те моля, София, иди до шатрата за приема и провери дали са започнали да подреждат масите. София напусна стаята намръщено. Поклатих глава с раздразнение. София и Стивен се заяждаха един с друг, обиждаха се бързо и бавно си прощаваха, както при общуване с никого други го. Преди не беше така. Когато наехме Стивен, те двамата с София бързо се сприятелиха. Той бе изискан и се кипреше прекалено, освен това бе толкова язвителен с София, че аз автоматично реших, че е гей. Бяха минали 3 месеца, преди да разберем, че не е такъв. Не, нормален съм си, каза той небрежно. Но ти ме придружаваше, когато ходех да си купувам дрехи, бе възразила София. Защото ме помоли. Но аз те пусках в пробната, беше продължила сестра ми с все по-голямо раздразнение. Пробвах рокля пред теб. А ти не каза и дума? Казах благодаря. Трябваше да ми кажеш, че не си гей. Не съм гей. Вече е прекалено късно, сопна се София. От тогава слънчевата ми по характер сестра бе установила, че е трудно да се отнася към Стивен иначе, освен с чиста, служебна любезност. А той отвръщаше по същия начин, язвителните му коментари никога не пропускаха да ударят целта. Единствено честата ми намеса пречеше на конфликта им да прерасне във война. След като София излезе, Стивен затвори вратата на офиса. Облегна се на нея и скръсти ръце пред гърдите си, като ме наблюдаваше с неразгадаемо изражение. Сериозно? Вдигна вежди той накрая. Наистина ли си толкова несигурна? Не ми ли е позволено да кажа не, когато мъж ме покани да излезем? Кога за последен път си казала да? Кога си излязла на кафе или на питие, или си водила неслужебен разговор с мъж? Не е твоя работа. Като твой служител. Права си, не е. Но в момента говоря с теб като приятел. Здрава си, привлекателна 27 годишна жена, и доколкото знам, не си била с никого през последните 3 години. Заради самата себе си, независимо дали е този мъж, или някой друг, имаш нужда да се върнеш отново в играта. Не е мой тип. Богат е, необвързан е Травис, последва сардоничният отговор на Стивен. Така че е тип на всяка жена. Звезда, звезда, звезда. В края на деня се чувствах така, сякаш бях извървяла 1000 мили, сновейки между шатрата за приема, павилиона за церемония и главната къща. Макар да изглеждаше, че всичко е направено, знаех добре, че не бива да се поддавам на фалшивото чувство за сигурност. Никога не пропускаха да се появят проблеми в последната минута дори при най-педантично планираните събития. Членовете на екипа ми работеха като един, за да се справят с всеки възникнал проблем. Танк Миреки, момче за всичко, беше вещ в ремонта на дървения, електронни и механични уреди. Мариан Дейвис, дръзка русокоса асистентка с опит в управлението на хотели, бе възложено да помага на булката и на шаферката. Брюнетката стажантка Валюдина, която си бе взела свободна година, преди да започне да учи в университета Райс, отговаряше за семейството на младоженеца. Аз използвах радиослушалки и безжичен микрофон, за да съм в постоянна връзка с София и Стивен. Първоначално с София се чувствахме глупаво, използвайки стандартната гласова процедура за хендсфри радиостанции, но Стивен бе заявил, че няма начин да толерира да чува едновременно моя глас и този на София в ушите си без някакви правила. Скоро осъзнахме, че е прав, иначе постоянно щяхме да говорим една през друга. 1 час преди предвидения за настаняването на гостите по местата им отидох до шатрата, в която щеше да се състои приемът. Подът вътре бе застлан с 8000 стъпки рядко палисандрово дърво. Изглеждаше като вълшебна приказка. Дозина 7-метрови кленови дървета, всяко тежко половин тон, бяха внесени вътре, за да създадат впечатление за пищна гора, спръснати между листата лампички, които примигваха като светулки. Нанизи от неполирани каменни кристали висяха на халки от редица бронзови полилей. Изобилие от живила стари от мъх минаваше през дългите маси в органически оформените шлайфери. Чиниите и приборите на всяко място бяха акцентирани от сватбен подарък, шотландски мед, запечатен в малко кристално бурканче. Навън една редица 10 тонни хладилни агрегати помпаха непрекъснато, охлаждайки въздуха вътре до благословените 20 градуса. Вдишах дълбоко, наслаждавайки се на хладината, докато преглеждах последните точки в списъка си. София, казах в микрофона си, гайдарят пристигна ли? Край. Да, току-що го заведох в главната къща. Край. Прието. Стивен, Ейвари е.
Трябва да се преоблека. Можеш ли да поемеш нещата за 5 минути? Край. Ейвари, няма начин. Имам проблем с пускането на гълъбите. Край. Намръщих се. Какво става? Край. Има ястреб в дъбовата гора до павилиона. Дресьорът на гълъби казва, че не може да пусне птиците си, при положение, че наблизо има хищник. Край. Кажи му, че ще му платим допълнително, ако някой от гълъбите бъде изяден. Край. София се намеси. Ейвари, не можем да позволим гълъб да бъде хванат в небето и убит пред гостите. Край. Намираме се в Тексас Коранчо, казах. Ще бъдем щастливи, ако половината от гостите не започнат да стрелят по птиците. Край. Хващането, нараняването или убиването на ястреб е против щатския и федералния закон, каза Стивен. Как предлагате да се справим с това? Край. Незаконно ли е да прогоним проклетото нещо? Край. Не мисля. Край. Тогава накарай танк да проучи. Край. Ейвари, почакай, прекъсна ме нетърпеливо София. След кратка пауза тя добави, звал съм. Тя каза, че младоженецът бил нервен и имал съмнения. Край. Това да не би да е шега. Попитах смаяно. Край. През цялото време на годежа и планирането на сватбата младоженецът, Чарли Армспачър, беше твърд като скала. Приятен тип. В миналото някои двойки ме бяха карали да се чудя дали няма да се разколебаят пред ултара, но Чарли и Слоун изглеждаха искрено влюбени. Не е шега, каза София. Чарли току-що каза на София, че искал да се откаже. Край. 3. Край. Думата сякаш отекна в съзнанието ми. $1 000 000, прахосани. Кариерата на всички ни беше под въпрос. А Слоун Кендрик щеше да бъде съсипана. Чувствах се така, сякаш съм изпила еквивалента на 100 шота адреналин. Никой няма да се отказва от тази сватба. Произнесох аз с убийствен тон. Ще се справя с това. Кажи на Вал да не позволява на Чарли да говори с никого, докато не дойда там. Изолирайте го, ясно? Край. Ясно. Край. Изключвам. Край. Тръгнах през ливадата към къщата за гости, където семейството на младоженеца се приготвяше за церемонията. Опитвах се да се удържа и да не хукна. Когато влязох в къщата, попих изпотеното си лице с шепа книжни кърпички. Звуците от смях, разговори извън на чаши се носеха от към първия етаж. Вал веднага изникна до мен. Беше облечена в бледа сребристо си вариза, малките и плитчици бяха събрани отзад в добре оформен нисък кок. Инфарктните ситуации като че ли никога не я объркваха. Всъщност, тя дори изглеждаше по-спокойна, сблъсквайки се с непредвиден случай. Когато погледнах в очите й, обаче, забелязах признаци на паника. Ледът в питието, което държеше, подрънкваше леко. Каквото и да се беше случило с младоженеца, беше сериозно. Ейвари, прошепна тя, добре че дойде. Чарли се опитва да се откаже от сватбата. Някаква идея за причината. Сигурна съм, че кумът има нещо общо с това. Уайът Ван Дейл. Аха. Той правеше коментари цял след обед, като например, че бракът не е нищо друго, освен капан, и че сега е ред на Слоун да се превърне в дебела машина за бебета и как било добре Чарли да се увери, че не прави грешка. Не мога да го изведа от салона на горния етаж. Залепил се е за Чарли като репей. Проклех се, че не съм предвидила нещо такова. Най-добрият приятел на Чарли, Уайът, беше разглезено синче, чието фамилни пари му бяха позволили лукса да отлага порастването и зрелостта колкото е възможно по-дълго. Той беше груб и неприятен, и никога не пропускаше възможността да унижи жените. Слоун презираше Уайът, но ми каза, че след като е приятел с Чарли от първи клас, сигурно ще се наложи да бъде изтърпян. Когато се оплака от унизителните коментари на Уайът, Чарли я увери, че бил добър по душа, но имал склонност да се изразява лошо. Проблемът беше, че Уайът се изразяваше перфектно. Вал ми подаде чашата, пълна с лед и кехлибарена течност. Това е заради Чарли. Знам правилото, че не бива да се пие, но повярвай ми, време е да го нарушим. Взех питието от нея. Добре, ще му го дам. Явно е настъпил взривоопасният момент аз и Чарли да си поговорим. Не позволявай на никого да ни прекъсва. Ами Уайът. Ще се отърва от него. Подадох и слушалките си. Дръж връзка с София и Стивен. Да им кажа ли, че ще започнем по-късно? Ще започнем точно на време, казах аз мрачно. Ако не го направим,
Пропускаме най-добрата светлина за церемонията, както и пускането на гълъбите. Тези птици трябва да се върнат в Клеър Лейк, а не могат да го направят потъмно. Валкимна и си сложи слушалките, като нагласи микрофона. Изкачих се по стълбите, влязох в салона и почуках на полуотворената врата. Чарли, произнесох с възможно най-спокойния тон, на който бях способна, може ли да вляза? Ейвърие. Виж ти кой е дошъл. Възкликна Уайът, когато прекрачих прага. Скъпият му смокин беше раздърпан, а черната вратовръзка липсваше. Той беше наперен, сигурен, че е провалил най-големия ден на Слоун Кендрик. Какво ти казах, Чарли? Сега ще тръгне да се опитва да те разубеждава. Той ме изгледа триумфално. Прекалено късно. Мнението му се промени. Погледнах пребледнелия младоженец, който седеше прегърбен на едно малко канапе. Изобщо не изглеждаше на себе си. Уайът, казах аз, нуждая се от минутка на саме с Чарли. Нека остане, обади се Чарли с унил глас. Той ми пази гърба. Да, изкушавах се да кажа, грижи се ножът, който е забил в него, да си остане там. Но вместо това промърморих. Уайът трябва да се приготви за церемонията. Кумът ми се усмихна. Не чули? Сватбата беше отменена. Това не е твое решение, казах. Какво те е грижа? Вдигна вежди той. Така или иначе ще си получиш парите. Грижа ме е за Чарли и за Слоун. Грижа ме е за хората, които работиха упорито, за да направят този ден специален за тях. Виж, познавам този човек тук от първи клас. И няма да позволя на теб и на твоите подлизурковци да се разпореждате с него само защото Слоун Кендрик е решила да нахлузи примка около врата му. Отидох при Чарли и му подадох питието. Той го взе с благодарност. Извадих мобилния си телефон. Уайът, произнесох с небрежен тон, докато преглеждах списъка си с контактите, твоето мнение не е релевантно. Тази сватба не е за теб. Излез, ако обичаш. Уайът се разсмя. Как ще ме накараш? Намерих номера на Рей Кендрик и го набрах автоматично. Като бивш състезател по родео той беше як мъж, който въпреки пукнатите ребра и травми по вътрешните органи, охотно се мяташе върху разярено животно за езда, тежко един тон, което се равняваше на това да те удрят постоянно между краката с бейсболна бухалка. Рей вдигна. Кендрик. Обажда се Ейвъри, казах аз. В съседната стая съм с Чарли. Имаме проблем с приятеля му Уайът. Рей, който очевидно бе раздразнен от поведението на Уайът по време на репетицията, попита. Да не би онзи малък кучи син да се опитва да създава неприятности. Да, казах аз. И ми се струва, че вие сте този, който трябва да му обясни как трябва да се държи на най-големия ден на Слоун. Имате право, скъпа, потвърди с безмерен ентусиазъм Рей. Както бях предположила, той бе повече от щастлив да има с какво да се занимава, вместо да се размотава наоколо в смокинга си и да води учтиви разговори. Идвам веднага да си поговоря с него. Благодаря, Рей. Когато завърших разговора и Чарли чу името, очите му се ококориха. Мамка му. Да не би току-що да звъня на бащата на Слоун? Погледнах студено по посока на Уайът. Щях моментално да изчезна, ако бях на твое място, казах му. Иначе след няколко минути от теб няма да остане нищо. Кучка. Като ме изгледа с пламнал поглед, Уайът изхвърча от стаята. Заключих вратата след него и се обърнах към Чарли, който беше пресушил питието си. Той не можеше да се застави да ме погледне. Уайът само се опитваше да се грижи за мен, смотолеви той. Като саботира сватбата ти. Придърпах едно близко кресло и седнах срещу Чарли, опитвайки се да не гледам часовника си и да не мисля колко наложително е да се преоблека. Чарли, гледах ви със Слоун от началото на годежа ви до сега. Сигурна съм, че я обичаш. Но фактът е, че нищо от това, което Уайът каза, нямаше да има значение, ако не беше се случило нещо. Така че по-добре ми кажи какъв е проблемът. Погледът на Чарли срещна моя и той безпомощно вдигна ръце, когато ми отговори. Когато се замислиш колко много двойки се развеждат, е лудост, че някой изобщо се опитва да го прави. Шансът е 50 на 50. Кой човек с всичкия си ще тръгне на такива залози? Това са общите залози, казах аз, а не твоите. Виждайки удивлението му, поясних, хората се женят по различни причини, увлечение, страх от самота, непланирана бременност. Може ли някоя от тях да бъде приложена към теб и Слоун? Не.
Добре, тогава, като извадиш тези хора от уравнението, статистиката ти е много по-добра от 50 на 50. Чарли разтърка челото си с несигурна ръка. Трябва да кажа на Слоун, че се нуждае от повече време, за да съм сигурен. Повече време. Повторих смаяно. Сватбената церемония ще започне след 45 минути. Аз не я отказвам. Само я отлагам. Изгледах го невярващо. Отлагането не е опция, Чарли. Слоун планира и мечтае за тази сватба от месеци, а семейството й похарчи цяло състояние. Ако се откажеш в последната минута, няма да имаш друг шанс. Говорим за остатъка от живота ми, каза той с нарастващо вълнение. Не искам да направя грешка. Господ да ми е на помощ. Избухнах аз. Да не мислиш, че Слоун няма своите съмнения? Тази сватба е акт на доверие и от нейна страна. Тя е риск и за нея, но тя иска да поеме този риск, защото те обича. И ще отиде и ще застане пред онзи олтар. Ти сериозно ли ми говориш, че ще я унижиш пред всички ваши познати и ще я направиш за смях? Разбираш ли изобщо какво се каниш да й причиниш? Не знаеш какво е. Никога не си се омъжвала. Когато Чарли видя лицето ми, той спря и произнесе несигурно, омъжвала ли си се? Яростта ми изчезна внезапно. В процеса на планиране и координиране на една сватба, особено от такъв калибър, беше лесно да забравиш колко ужасяващо е за двамата души, които залагат всичко. Свалих очилата си и ги изчистих с една кърпичка. Не, никога не съм била омъжена, казах аз. Избягах в деня на сватбата си. Поради което вероятно съм най-неподходящият човек, който има право да ти говори в момента. По дяволите, чух го да промърморва. Съжалявам, Ейвари. Върнах очилата върху носа си и смачках в юмрук кърпичката. Чарли се сблъскваше с решение, което щеше да промени целия му живот и имаше вид на 5-месечно прасе в деня на заколението му. Трябваше да го накарам да осъзнае последиците от това, което прави. Заради него самия и заради Слоун. Хвърлих изпълнен с купнеж поглед към празната чаша на Чарли, обхваната от страстно желание да пие на нещо. Като се смъкнах на креслото, казах. Отмененето на тази сватба не е отменене на социално събитие, Чарли. То ще промени всичко. То ще нарани Слоун по начин, за който не си помислил. Той ме погледна внимателно, веждите му се сбърчиха. Разбира се, ще бъде разочарована, започна той. Но... Разочарованието е най-малкото, което ще почувства, прекъснах глас. И дори да продължи да те обича след това, тя няма да ти вярва. Защо да го прави, след като вече си нарушил обещанието си? Още не съм дал никакви обещания. Помоли я да се омъжи за теб, напомних му. Това означава, че си обещал да бъдеш тук, когато тя тръгне по пътеката. Когато настъпи тежко мълчание, си дадох сметка, че ще трябва да разкажа на Чарли Армспачър за най-лошия ден в живота ми. Споменът беше рана, която така и не зарасна напълно, и не горях от нетърпение да я разбутвам заради някакъв млад мъж, когато всъщност не познавах. Но не можех да измисля никакъв друг начин да му изясня ситуацията. Сватбата ми трябваше да се състои преди 3,5 години, започнах. Тогава живеех в Нью-Йорк и работех в сватбения моден бизнес. Моят годеник правеше научно изследване на Уолл-стрит. Бяхме излизали 2 години, след това живяхме заедно още 2 и в някакъв момент започнахме да говорим, че трябва да се оженим. Планирах малка, красива сватба. Накарах дори моя баща безделник да долети в Нью-Йорк, за да ме отведе до олтара. Всичко щеше да бъде идеално. Но сутринта в деня на сватбата Брайан излязъл от апартамента, преди да се събудя, и ми се обади, за да ми каже, че не може да направи това. Бил направил грешка. Мислил, че ме обича, но не ме обичал. Не бил сигурен дали изобщо някога ме е обичал. По дяволите, изруга тихо Чарли. Хората грешат, когато казват, че времето лекува разбито сърце. Никога не става. Сърцето ми още е разбито. Трябваше да се науча да живея с него така. Никога няма да мога да повярвам на някой, който твърди, че ме обича. Направих пауза, преди да се насиля да кажа честно, толкова се страхувам да не ме зарежат отново, че винаги си тръгвам първа. Късала съм потенциални връзки, защото предпочитам да съм самотна, пред това да съм наранена. Не ми харесва, но сега съм такава. Чарли ме гледаше с загриженост и съчувствие. Той отново изглеждаше като себе си, а не оплашен. Изненадан съм,
че си започнала сватбен бизнес след онова, което си преживяла. Мислех да напусна, признах аз. Но някъде дълбоко в себе си още вярвам във вълшебната приказка. Не за мен самата, а за други хора. За мен и за Слоун. Попита той, без да се усмихва. Да. Защо не? Чарли завъртя празната чаша в ръцете си. Родителите ми се разведоха, когато бях 8 годишен, каза той. Но така и не спряха да използват брат ми и мен във войната един срещу друг. Като лъжеха, говореха зад гърба си и спореха, съсипвайки всеки рожден ден и празник. Ето защо майка ми и доведеният ми баща не са в списъка с гостите. Знаех, че ако дойдат, ще създадат някакви проблеми. Как се предполага, че ще имам добър брак, когато никога не съм виждал такъв? Погледът му се вдигна към моя. Не моля за вълшебна приказка. Искам само да съм сигурен, че ако се оженя, това няма да се превърне в кошмар някой ден. Не мога да ти обещая, че никога няма да се разведеш, казах аз. Бракът не върви с гаранции. Той ще върви до тогава, докато вие с Слоун го искате. Докато и двамата искате да спазвате обетите си. Поех си дълбоко въздух. Нека видим дали съм разбрала правилно, Чарли. Ти се отказваш не защото не обичаш Слоун. Отказваш се, защото наистина я обичаш. Искаш да отмениш сватбата, защото не желаеш бракът ви да се провали. Така ли? Лицето на Чарли се промени. Да, каза той учудено. Това. По някакъв начин ме кара да звуча като идиот, нали? Карате да звучиш леко объркан, казах аз спокойно. Нека те попитам нещо. Слоун давала ли ти е някога причина да се съмняваш в нея? Има ли нещо във връзката ти, което не ти харесва? По дяволите, не. Тя е страхотна. Сладка, умна. Аз съм най-щастливият мъж на земята. Мълчах, оставих го сам да го проумее. Най-щастливият мъж на земята, повтори той бавно. Мътните да ме вземат, каня се да прецакам най-хубавото нещо, което ми се е случвало някога. По дяволите страха, по дяволите отвратителния брак на родителите ми, ще го направя. Значи, ще има сватба? Попитах предпазливо. Ще има. Сигурен ли си? Сигурен съм. Чарли ме погледна право в очите. Благодаря ти, че ми разказа какво си преживяла. Знам, че не ти е било лесно да говориш за това. Ако ти е помогнало, се радвам. Когато и двамата се изправихме, установих, че краката ми трепереха. Чарли ме погледна с лека гримаса. Да не споменаваме за това пред никого. Нали? Аз съм като адвокат и лекар, уверих го. Разговорите ни са конфиденциални. Той кимна и въздъхна с облегчение. Сега тръгвам. Мисля си, че междувременно трябва да стоиш на дистанция от Уайът и неговите глупости. Знам, че ти е приятел, но честно казано, той е най-лошият кум, когато някога съм срещала. Чарли се усмихна криво. Няма да споря. Докато ме съпровождаше до вратата, си помислих, че от него се е изисквало смелост, за да поеме отговорността, от която най-много се е страхувал. Смелост, каквато аз никога не бих имала. Никой мъж никога нямаше да има силата да ме зареже по начина, по който Брайан го направи. И по който Чарли едва не беше изоставил току-що Слоун. Облегчена и останала без сили, вдигнах чантата си. Ще се видим скоро, извика Чарли след мен, когато излязох от стаята и тръгнах по стъпалата надолу. Предполагах, че би трябвало да се чувствам лицемерка, че съм тласнала някого да поеме риска да се ожени, при положение, че аз нямах намерение да сторя същото. Но инстинктите ми подсказваха, че Чарли и Слоун ще са щастливи заедно, или поне имат шанс колкото всеки друг. Вал ме чакаше долу до входната врата. Е? Попита тя разтревожено. Пълен напред, отвърнах и. Слава Богу! Тя ми подаде радиослушалките. Разбрах, че всичко е под контрол, когато видях Уайът да се изнизва от тук. Рой Кендрик го спипа на стъпалата. Буквално го стисна за врата, както куче стиска плъх. И? Господин Кендрик го завлече някъде и от тогава няма ни вест, ни кост от тях. Какво става с пускането на гълъбите? Танк помоли Стивен да му помогне да намери устойчива на налягане тръба и запалка за барбекю, а той ми поръча да осигуря от някъде спрей за коса. Тя направи пауза. Стивен изпрати Риан да потърси топки за тенис. Топки за тенис. Какво е намис? Бях прекъсната от оглушително свистене, последвано от силен взрив. Двете подскочихме и се погледнахме с разширени очи.
Друг взрив накара Вал да покрие ушите си с ръце. Бум! Бум! В далечината се чу хор от мъжки подигравателни ревове и подвиквания. Стивен, произнесох аз бързо в микрофона си. Какво става? Край. Танк казва, че ястребът е излетял. Край. Какъв е този шум, подяволите? Край. Гласът на Стивен прозвуча развеселено. Танк инсталира с подръчни средства механизъм за изстрелване на гранати, което накара топките за тенис да избухнат. Изсипал малко барутен прах от патроните й. Ще ти разкажа останалото по-късно. Трябва да започнем настаняването на гостите по местата им. Край. Настаняването. Повторих аз, поглеждайки надолу към прашните си, пропити от под дрехи. Сега. Вал ме избута навън. Трябва да отидеш да се преоблечеш. Иди в главната къща. Не се спирай да говориш с никого. Изтичах към къщата и влязох през кухня, пълна с заети сервитьори от кетеринга. Докато се придвижвах към близката работилница, чух странна музика отдолу, преминаваща в нещо като стон. Видях София да стои на голяма дървена маса до възрастен мъж, облечен в шотландска поличка. Двамата гледаха към покрита с карирен плат махната торба с черни тръби. София, която носеше втелена розова рокля с разширяваща се надолу пола, ме погледна ужасено. Още не си се преоблякла. Какво става? Попитах аз. Гайдата е спукана, отвърна София. Не се тревожи. Мога да взема неколци на музиканти от оркестъра за приема, които да свирят на церемонията. Какво имаш предвид като казваш, че е спукана? Мехът изпуска, дойде мрачният отговор на гайдара. Ще ви върна депозита, както сме се разбрали в договора. Поклатих глава ядосано. Майката на Слоун, Джуди, бе решила на всяка цена церемонията да бъде с шотландска гайда. Щеше да е дълбоко разочарована, ако я заменяхме с друга. Не искам да ми връщате депозита, искам гайда. Къде са ви резервите? Нямам резерви. Не и при цена от 2000 долара комплекта. Посочих с треперещ пръст към карирания плат на масата. Тогава поправете тази. Няма достатъчно време. Шевът от вътрешната страна се е разхлабил. Трябва да се залепи с специална гореща лента, а след това да се обработи с инфрачервена светлина, за да. Ама госпожо, какво правите? Бях отишла до масата, хванах меха и издърпах под платата от гортекс с решително движение. Тръбите простенаха като изкормен звяр. Бръкнах в дамската си чанта и напипах ролка сребристо тиксо, което хвърлих към София. Тя го хвана във въздуха. Залепи я, наредих аз кратко. Игнорирайки протестния вой на тръбите на гайдата, изтичах до килера на економа на къщата, където бях закачила черно горнище и пола до средата на прасеца на вратата на един гардероб. Горнището се бе изхлузило от закачалката и лежеше върху мръсния пот. Вдигнах го и за свой ужас видях няколко грозни мазни петна отпред. Ругайки, започнах да търся из чантата си антибактериални кърпички и молив за чистене на петна от тъкани. Опитах се да изтрия петната, но колкото повече се стараех, толкова по-лошо изглеждаха. Нуждаеш ли се от помощ? Чух София да пита след няколко минути. Влез, отвърнах отчаяно. София влезе и се огледа невярващо. Това е зле, каза тя. Полата е наред. Ще я облека и ще остана с горнището, с което съм в момента. Не можеш, противопостави се София решително. Беше с него в най-голямата горещина навън. Мръсно е и има мокри петна под мишниците. Какво предлагаш да направя? Озъбих се аз. Вземи горнището, което аз носех преди това. Бях на климатик и то изглежда добре. Няма да ми стане. Напротив, ще ти стане. Почти еднакъв размер сме, а и то се замята. Побързай, Елвари. Продължавайки да ругая, събух мръсните си панталони и блуза и се изтрих с шепа антибактериални кърпички. С помощта на София се намъкнах в черната пола и нейната разтегателна блуза в цвят слонова кост с 3/4 ръкави. Тъй като бях с по-пищни пропорции, V-образното деколте изглеждаше сравнително скромно върху нея, но не и върху мен. Вижда се цепката на бюста ми, казах аз с негодование, като подръпнах двете страни на блузата, за да ги събере по-плътно. Да, изглеждаш с 10 кг по-слаба. Тя бързо издърпа флакетите от косата ми. Хей, спри. Прическата ти е пълна каша. Сега няма време за нова. Просто си спусни косата. Изгледах я унищожително и взех слушалките си. Чули се с Стивен?
Да. Всичко е под контрол. Разпоредителите настаняват гостите, дресьорът на гълъби е готов с птиците. А слон и шаферките са инструктирани. Върви. Аз ще донеса гайдата веднага, щом ми дадеш знак. По някакво чудо церемонията започна на време. И сватбата прочете много по-хубаво, отколкото София и аз бяхме предполагали. Пищни букети от магарешки будили, рози и полски цветя обвиваха всички колони в павилиона. Гайдарът изпълни тържествения шотландски химн при влизането на брачната двойка. Докато вървеше по покритата с розови листенца пътека, Слоун приличаше на принцеса в бялата си дентелена рокля. Чарли изглеждаше напълно щастлив, докато гледаше булката си. Никой не би допуснал, че не е влюбен. Съмнявам се, че някой е забелязал на чумерената физиономия на кума. След размяната на клетвите бяха пуснати рояк бели гълъби и те излетяха към кораловото небе така живописно, че цялото множество ахна колективно. Алилуя, чух да прошепва София в слушалките и се усмихнах. Много по-късно, докато гостите танцуваха под музиката на оркестъра, аз стоях в един тих ъгъл и говорех с Стивен по радиостанцията. Може да се наложи да се намесим, произнесох тихо аз. Край. При нужда трябваше да окажем дискретна помощ за извеждането на гостите, които бяха пили прекалено много. Най-добрият начин да се избегнат проблеми, беше да ги хванем рано. Разбирам, отговори Стивен. Ще накарам Риан да се заеме с това. Край. Когато осъзнах, че някаква жена се приближава, аз се обърнах и автоматично се усмихнах. Тя беше дребна и слаба в обшитата си с паяти рокля. Русият и кок беше идеално изсветлен с платинени кичури. Мога ли да ви помогна? Попитах услужливо. Вие ли сте организирали сватбата? Да, заедно с сестра ми. Аз съм Айвари. Тя отпи глътка шампанско, ръката й бе натежала от един изумруд с размерите на кристален пепелник. Забелязвайки, че погледа ми се е отклонил към квадратния камък, тя поясни. Съпругът ми го подари по случай 45-ия ми рожден ден. По един карат за всяка година. Забележителен е. Казват, че изумрудите даряват силата да се предсказва бъдещето. Предсказва ли вашето? Да кажем, че бъдещето като цяло се случва по начина, по който искам. Тя изискано отпи нова глътка. Оказа се приятно, промърмори тя, обхващайки с поглед обстановката. Луксозно, но не прекалено официално. С богато въображение. Повечето сватби, на които съм била тази година, си приличаха. Тя направи пауза. Хората разправят, че това била най-хубавата сватба, на която са присъствали. Само, че тя е втората най-хубава. А коя е първата? Попитах аз. Онази, която ще организирате за дъщеря ми Бетани. Сватбата на десетилетието. Ще присъстват губернаторът и един екс-президент. Устните й се извиха в слаба, подобна на котешка, усмивка. Аз съм Холис Уорнър. А вие току-що направихте кариера. 4. Когато Холис Уорнър се отдалечи бавно, гласът на Стивен прозвуча в слушалките. Съпругът е Дейвис Уорнър. Той наследи ресторантьорски бизнес и го разви в курортни казина. Състоянието им е неприлично дори за тексаските стандарти. Край. Те. По-късно. Имаш компания. Край. Примигвайки, аз се обърнах и видях да се приближава Джо Травис. Видът му накара сърцето ми да забие силно. Той беше ослепителен в класическия си смокинг, който носеше с небрежна самоувереност. Белият ръб на яката му беше в силен контраст с кехлибарения тен на кожата, който изглеждаше дълбок няколко слоя, сякаш е бил импрегниран с слънце. Той ми се усмихна. Харесва ми как сте си спуснали косата. Смутено вдигнах ръка и се опитах да я пригладя. Прекалено е къдрава. За Бога, чух язвителния глас на Стивен в слушалките. Когато един мъж ти прави комплимент, не спори с него. Край. Може ли да си вземете почивка за няколко минути? Попита Джо. Може би не трябва. Започнах аз и чух едновременно гласовете на Стивен и София. Напротив, трябва. Кажи му да. Дръпнах слушалките и микрофона. Обикновено не си почивам по време на прием, казах на Джо. Трябва да държа нещата под око, в случай, че някой има проблем. Аз имам проблем, каза той веднага. Трябва ми партньорка за танците. Тук има половин дозина шаферки, които биха се радвали да танцуват с вас, казах аз. Индивидуално или колективно. Никоя от тях няма червена коса.
Това изискване ли е? Да кажем, че силно се предпочита. Джо се пресегна за ръката ми. Хайде, могат да се оправят без вас за няколко минути. Аз се изчервих и се поколебах. Чантата ми. Погледнах към грамадата, набутена под стола. Не мога просто. Аз ще следя за нея, дойде услужливият глас на София. Беше изникнала от нищото. Иди се забавлявай. Джо Травис, казах аз. Това е сестра ми София. Тя е свободна. Може би трябва да. Отведете я, каза му София и те размениха усмивки. Игнорирайки свирепия поглед, който и хвърлих, София промърмори нещо в микрофона си. Джо продължи да държи ръката ми, като ме влачеше по край масите и дърветата в кашпи, докато не се озовахме до полукръглия дансинг в другия край на шатрата. Той направи знак на един келнер, който държеше поднос с охладено шампанско. Предполага се, че трябва да ръководя нещата, казах аз. Трябва да съм на щрек. Всичко може да се случи. Някой може да получи сърдечен удар. Може да се подпали шатрата. Вземайки две чаши шампанско от келнера, Джо ми подаде едната, а другата задържа за себе си. Дори генерал Патън си почива понякога, каза той. Отпуснете се, Ейвари. Ще се опитам. Държах кристалната чаша за столчето, съдържанието и блещукаше с малки мехурчета. За красивите ви кафяви очи. Вдигна той чашата си. Изчервих се. Благодаря. Чукнахме се и отпихме. Шампанското беше сухо и с възхитителен вкус, студената пяна беше като звездна светлина върху езика ми. Гледката ми към дансинга беше закрита от инструменти на оркестъра, конферансие и декоративни дървета. Но ми се стори, че мярнах характерния бяло-златен кок на Холис Уорнър сред тълпата. Случайно да познавате Холис Уорнър? Попитах аз. Джо кимна. Приятелка е на семейството ми. Миналата година правих снимки на къщата и за едно списание. Защо? Току-що се запознах с нея. Интересуваше се от идеи за сватбата на дъщеря си. Той ме погледна разтревожено. За кого е изгодена Бетани? Нямам представа. Бетани излизаше с братовчет ми Райан. Но последния път, когато го видях, се канеше да скъса с нея. Може би чувствата му са били по-дълбоки, отколкото е мислил. От онова, което каза, не изглежда вероятно. Ако искам да спечеля Холис като клиент, какъв съвет бихте ми дали? Да носите чесън. Той се усмихна на изражението ми. Но ако я подхванете правилно, би била добър клиент. С това, което Холис ще изхарчи за една сватба, сигурно може да се купи държавата Еквадор. Той погледна чашата ми с шампанско. Искате ли още една? Не, благодаря. Той пресуши своята, взе и моята чаша и ги сложи на един близък поднос. Защо не снимате сватби? Попитах глас в отговор. Това е най-трудната работа в фотографията, с изключение може би само на снимането във военна зона. Усмихна се слабо. Когато започвах, успях да си намеря работа като фотограф в екипа на едно тримесечно списание. Модерен фермер. Не е лесно да се опиташ да накараш инатлива крава да позира за снимка. Но въпреки това предпочитам да снимам говеда вместо сватби. Засмях се. Защо изобщо се захванахте с фотография? Бях на 10. Майка ми ме водеше на урок всяка събота и казваше на татко, че отивам да тренирам за годишните мачове по футбол на Pop Warner. Той не е одобрявал фотографията. Джо поклати глава. Той имаше определени идеи как синовете му трябва да прекарват времето си. Футбол, тренировки на открито, такива работи. Но изкуство, музика. Тези неща не ги възприемаше. Гледаше на фотографията като на хоби, а не като на нещо, в което човек може да направи кариера. Но вие му доказахте, че греши, казах аз. Усмивката му стана мрачна. От неизвестно време. В продължение на няколко години не си говорихме. Той направи пауза. По-късно стана така, че трябваше да остана при татко за няколко месеца. Тогава най-после се помирихме. Когато останахте при него, беше ли? Главата му се сведе над моята. Продължавайте. Беше ли свързано с инцидента на яхтата? Виждайки въпросителната му усмивка, казах неловко, сестра ми ви проучи по интернет. Да, беше след това. Когато излязох от болницата, трябваше да съм при някого, докато оздравея. Татко живееше сам в Ривър Оукс, така че ми се видя най-разумно да отида при него. Трудно ли ви беше да говорите за инцидента?
Съвсем не. Мога ли да попитам какво точно се случи? Бях на риболов с брат ми Джак в залива. Бяхме тръгнали да се връщаме към яхт клуба в Галфстоун, спряхме близо до едни водорасли и успяхме да закачим на кукичката една златна рибка. Докато брат ми навиваше макарата, аз запалих двигателя, така че да я последваме. В следващия момент осъзнах, че съм във водата, а наоколо имаше пожари останки. Боже мой! Какво е причинило експлозията? Предполагаме, че вентилаторът се е развалил и са се събрали пари около двигателя. Ужасно е, казах аз. Толкова съжалявам. Да, онази риба беше най-малко 5 стъпки. Той млъкна и погледът му се отмести към устата ми, когато се усмихнах. Какви наранявания? Млъкнах. Няма значение. Не е моя работа. Пулмонална контузия, така казаха. Получава се, когато шоковата вълна от експлозията удари гръдния кош и белите дробове. Известно време не можех да си поемам достатъчно въздух, за да надуя и един балон. Сега изглеждате напълно здрав. 100%. Той взе празната ми чаша и я остави на една близка маса. А сега? Понеже толкова много ми съчувствате. Елате да танцувате с мен. Поклатих глава. Не ви съчувствам чак толкова много. След което обясних с извинителна усмивка. Никога не танцувам на събитие, което аз съм организирала. Той нещо като келнер да се настани на масата, на която трябва да сервира. Преживях две операции заради вътрешни кръвоизливи, докато бях в болницата, информираме мрачно Джо. Почти седмица не можех да ям, нито да говоря заради вентилиращата тръба в гърлото ми. Той ме погледна с надежда. Сега изпитвате ли достатъчно съчувствие, за да танцувате с мен? Поклатих отново глава. Освен това, въздъхна Джо, инцидентът се случи на рождения ми ден. Не се е случил тогава. Случи се. Вдигнах поглед. Това е толкова тъжно. Толкова. Млъкнах, борейки се с собствените си инстинкти. Добре, улових се, че произнасям. Един танц. Знаех си, че рожденият ден ще помогне, каза той доволно. Бърз танц. Въгъла, където да ни видят възможно най-малко хора. Джо взе ръката ми в топлата си длан. Поведе ме по край сложените в кашпи блещукащи дръвчета и палми към един тъмен ъгъл зад оркестъра. Из въздуха се носеше закачлива, джазирана версия на това не могат да ми го отнемат. Гласът на певицата беше умолителен, с дрезгаво сладка грапавина като разтрушен бонбон. Джо ме обърна с лице към себе си и обхвана кръста ми с опитна ръка, така че това щеше да е истински танц, а не полюляване насам натам. Колебливо сложих лявата си ръка на рамото му. Той ме привлече спокойно, движенията му бяха толкова уверени, че нямаше съмнение кой води. Когато вдигна ръката ми, за да ме завърти, го последвах с такава лекота, че не пропуснахме стъпка. Чух ниския му смях, нотката на удоволствие при откриването на добре пасващ партньор. В какво друго ви бива? Попита той до ухото ми. Освен в танцуване и организиране на партита. Ами май това е всичко. След минута добавих, мога също така да връзвам балони в формата на животни. И да свиря с пръсти. Усетих усмивката му срещу ухото си. Очилата ми се бяха смъкнали на носа и аз за миг разкъсах прегръдката, за да ги вдигна на мястото им. Отбелязах си на ум да накарам да ми оправят слушалките веднага, щом се върна в Хюстън. А вие? Попитах. Имате ли някакви скрити таланти? Мога да дриблирам между краката. Знам международната радиотелефонна фонетична азбука на НАТО. Имате предвид алфа, бета? Точно така. Как я научихте? Имам скаутска награда. Спелувайте името ми, изкомандвах аз. Той го направи и ме завъртя отново. Сякаш въздухът се беше превърнал в шампанско, всеки дъх бе пълен с пенлива, носеща се замаяност. Очилата ми отново се плъзнаха надолу и аз започнах да ги намествам. Ейвари, каза той нежно, нека ги държа вместо вас. Ще ги прибера в джоба си, докато свършим. Няма да виждам къде вървим. Но аз ще виждам. Той внимателно ги издърпа от лицето ми, сгъна ги и ги прибра във вътрешния джоб на смокинга си. Стаята се превърна в размазано петно от блясък и сенки. Не можех да се разбера, защо му бях предала контрола така лесно. Стоях там невиждаща и разкрита, сърцето ми пърхаше като криле на колибри. Ръцете на Джо се обвиха около мен. Той ме прегърна по същия начин, както преди, само че сега бяхме по-плътно притиснати.
Този път той вече не следваше ритъма на оркестъра, носехме се бавно и отпуснато. Вдъхнах аромата му, примесен с слънце и сол, и бях смутена от купнежа да притисна устните си към шията му, да го вкуся. Късо гледа сте. Чух го да казва с въпросителен тон. Кимнах. Вие сте единственият, който вижда. Той ме погледна, носовете ни почти се докоснаха. Хубаво. Думата беше грапаво мека, като котешко езиче. Дъхът ми спря. Извърнах лице решително. Трябваше да прекъсна магията, иначе щях да направя нещо, за което да съжалявам. Пригответе се, чух го да казва. Сега ще ви наклоня. Стиснах го. Не дайте, ще ме изпуснете. Няма да ви изпусна. Той прозвуча развеселено. Стегнах се, когато почувствах ръката му да се спуска към средата на гърба ми. Говоря сериозно, Джо. Повярвайте ми. Не мисля. Готово. Той ме наведе назад, като ме поддържаше. Главата ми се отпусна, очите ми се изпълниха с трепкащите като светулки лампички, преплетени около клоните на изкуствените дръвчета. Ахнах, когато в следващия миг той ме повдигна с изненадваща лекота. О, силен сте! Това няма нищо общо с силата. Трябва да знаеш как да го направиш. Той ме дръпна към себе си още по-плътно. Сега бяхме притиснати един в друг. Мигът бе зареден с нещо, което не бях чувствала преди, с леко електричество. Мълчах, неспособна да издам и звук, дори животът ми да зависеше от това. Затворих очи. Всичките ми усещания бяха концентрирани върху него, твърдата сила на тялото му, милувката на дъха му срещу ухото ми. Много скоро песента свърши с горчиво сладки извивки. Ръцете на Джо се стегнаха. Още не, промърмори той. Още един танц. Не бива. Напротив. Той ме задържа срещу себе си. Започна друга мелодия, звуците нежно се носеха във въздуха. Какъв чудесен свят беше основна сватбена песен. Бях я чувала хиляди пъти, интерпретирана всеки път с въображение. Но всеки път тази стара песен ме пронизваше така, сякаш я чувах за първи път. Докато танцувахме, се опитвах да запомня и запазя всяка отминаваща секунда като стотинки в касичка. Но скоро изгубих следите и останахме само двамата, обвити в музика и в някаква сънна омая. Ръката на Джо покриваше моята и той я вдигна и я постави около шията си. Когато не възразих, вдигна и другата ми ръка. Нямах представа каква мелодия започна след това. Стояхме вкопчени един в друг и се полюлявахме леко. Оставих пръстите си да се движат по тила му, където гъстите кадрици коса бяха изтънени. Обземе чувство за нереалност и въображението ми продължи да се носи в погрешната посока. Питах се какъв ли е в интимни моменти, по какъв начин се движи, диша и тръпне. Главата му се наведе и челюстта му отраска бузата ми, докосване на свежо избръсната брада. Трябва да работя, успях да кажа. Колко? Колко е часът? Усетих го как вдига ръка зад мен, но явно бе прекалено тъмно, за да види цифрите. Сигурно наближава полунощ, каза той. Трябва да организирам късното парти. Къде? В двора с басейна. Ще дойда с вас. Не, ще ме разсейвате. Осъзнавайки, че ръцете ми още са сключени около врата му, направих опит да се освободя. Вероятно. Той хвана едната ми китка и се наведе да я целуне от вътрешната страна. Шокът от удоволствието ме прониза, когато устните му докоснаха нежната, чувствителна кожа, там, където пулсът ми лудо биеше. След това Джо бръкна в джоба си, извади очилата ми и ги намести на носа ми. Не можех да откъсна поглед от него. От лявата страна на челюстта му имаше знак в формата на полумесец, тънка бяла линия сред избръснатата брада. И още един белег близо до външния ъгъл на лявото му око. По някакъв начин малкият недостатък го правеше да изглежда по-секси. Искаше ми се да докосна белезите с пръсти. Да ги целуна. Но желанието бе озаптено от инстинктивната увереност, че това не е мъж, към когото някога мога да бъда безразлична. Когато се влюбиш в мъж като този, той е всепоглъщащ огън. А след това сърцето ти прилича на останалата пепел. Ще ви взема, когато приключите подреждането, каза ми Джо. Може да отнеме доста време. Не искам да ви карам да чакате. Разполагам с цялата нощ. Гласът му беше мек. А вие сте тази, с която искам да я прекарам. Отчаяно се опитвах да не се чувствам толкова поласкана и объркана. И се отдалечих с чувството, че тичам през минно поле. 5. Е,
Попита София и свали микрофона си, когато се приближих. Как беше възможно да изглежда толкова спокойна? Как можеше всичко да изглежда нормално, когато бе тъкмо обратното на нормално? Танцувахме, казах аз разсеяно. Къде е чантата ми? Колко е часът? 11:23. Чантата ти е тук. Стивън и Вал вече подреждат за следващото парти. Танк помогна на музикантите с всичките им микрофони и кабели. Риан и хората от кетеринга работят на бара за пайове и обслужването с вино и кафе. А екипът за чистене всеки момент ще започне да разчиства шатрата, в която беше приемът. Значи всичко е по график. Не знам защо си толкова изненадана. София се усмихна. Къде е Джо? Добре ли прекара на дансинга? Да. Вдигнах чантата си, която сякаш тежеше 100 кг. Защо изглеждаш нервна? Той иска да се срещнем по-късно. Тази вечер ли? Това е чудесно. Тъй като замълчах, София не издържа. Харесваш ли го? Той е. Ами и. Той е. Направих пауза. Не мога да разбера уловката. Каква уловка? Защо се преструва, че се интересува от мен? Защо мислиш, че се преструва? Намръщих се. Я стига, София. Приличам ли ти на жена, подир, която ще тръгне мъж като Джо Травис? Виждаш ли някакъв смисъл? Мамка му, София покри лицето си с ръка. Красив, секси мъж иска да прекара време с теб. Това не е проблем, Ейвари. Спри да се притесняваш. Хората правят глупави неща на сватби. Започнах аз. Да. Бъди една от тях. Боже мили. Даваш ми възможно най-лошия съвет. Тогава не ми искай съвет. Не съм ти искала. София ме погледна с искрена загриженост. Сестрински поглед. Дъще, дъще. Нали знаеш, хората казват, че намираш тогава, когато спреш да търсиш? Да. Мисля, че прекалено много се измайстори в това да не търсиш. Решила си да не търсиш дори тогава, когато правилният мъж се изправи пред теб. Като ме хвана за раменете, тя ме обърна и ме побутна леко. Върви. И не се тревожи дали е грешка. Повечето грешки се оказват правилни. Най-лошият съвет, повторих аз мрачно и се отдалечих. Знаех, че София е права. Бях развила някакви лоши навици, след катастрофалния ми годеж. Усамотеност, отбягване на хора, подозрителност. Но тези адаптационни механизми бяха предотвратили адски много болка и разочарования. Нямаше да е лесно да се отърва от тях, дори да исках да го направя. Когато стигнах двора с басейна, две от шаферките вече се бяха преоблекли в бански костюми и се смееха и пръскаха във водата. Забелязах, че няма извадени хавлиени кърпи и отидох при Вал, която подреждаше шезлонгите. Хавли? Попитах. Танк слага стойката. Това трябваше да се направи по-рано. Знам. Съжалявам. Вал направи физиономия. Каза, че ще я изнесе след 10 минути. Не очаквахме, че някой ще се появи тук толкова рано. Няма нищо. За сега подгответе две дозини хавлиени кърпи и ги сложете върху шезлонгите. Тя кимна и понечи да тръгне. Вал. Вал спря и ме изгледа очаквателно. Тук изглежда страхотно. Свършили сте отлична работа. Усмивка озари лицето и тя се отправи да търси хавли. Аз отидох до дългата маса, където изкусно бе аранжиран бюфетът с пай и кафе, а зад него стояха трима келнери в бели сака. Върху френска стойка на три етажа бяха подредени пайовете с златисти корички и всевъзможни вкусове. Карамелена ябълка, глазирани праскови, плътен крем карамел, ягоди, подредени върху високи канапета от чиз крем. Наблизо Стивън отделяше един по един столовете от купчината и ги подреждаше около застланите с красиви покривки маси в съседния двор. Приближих се до него и повиших глас, за да надвикам оркестъра. Какво мога да направя? Нищо. Стивън се усмихна. Всичко е под контрол. Някакви признаци за скорпиони. Той поклати глава. Напоихме целия район на басейна и двора с цитрусово масло. Той ме погледна внимателно. Как върви при теб? Добре. Защо? Радвам се, че прие съвета ми. Имам предвид да се върнеш отново в играта. Намръщих се. Не съм се върнала в играта. Танцувах с някого, това е всичко. Това е напредък, каза той лаконично и отиде за друга купчина столове. Когато подготвихме всичко и гостите се подредиха край бюфета, забелязах мъж, седнал на една от масите край басейна. Беше Джо, отпуснат и небрежен,
Черната му вратовръзка се беше извила на една страна. Като ми хвърли очаквателен поглед, той вдигна една чиния под канящо. Отидох при него. С какъв вкус е това? Попитах, като огледах идеалното парче пай с дебела глазура от разбити белтъци. Лимонов, каза той. Имам две вилици. Искате ли да си го поделим? Предполагам, стига да седим в дъното на двора, по-отстрани. Където никой няма да ни види, довърши Джо вместо мен с весел блясък в очите. Опитвате се да ме скриете ли, Ейвари? Защото започвам да се чувствам евтин. Не се сдържах и се разсмях. От всички прилагателни, които бих използвала за вас, само евтин нямаше да фигурира в списъка. Той ме последва с чиния в ръка, когато тръгнах към двора и се насочих към най-далечната маса. А какво прилагателно бихте използвали? Попита той зад мен. Комплименти ли се мъчите да изкопчите? Малко окуражаване никога не вреди. Като остави чинията, той издърпа един стол за мен. Тъй като не съм свободна, казах аз, нямам намерение да ви окуражавам. Но ако бях, щях да кажа, че сте очарователен. Джо ми подаде вилица и двамата ги забихме в парчето пай. Първата хапка беше толкова хубава, че затворих очи, за да се съсредоточа върху нея. Белтъчната глазура се разтопи върху езика ми, последвана от богат пълнеж с тръпчив вкус, който изпълваше устата с слюнка. Този пай, произнесох, има вкус на лимон, влюбен в друг лимон. Или на лимонова любовна тройка. Джо се ухили на шеговито укорителния ми поглед. Обикновено все не ми е достатъчно кисело, каза той, но този е перфектен. Когато остана само една хапка пай, Джо я набоде с вилицата и я поднесе към устните ми. За мое изумление, аз отворих уста и я поех. Жестът изведнъж стана непринуден, но и странно интимен. Сдъвках залъка и го преглътнах с усилие, страните ми порозовяха. Имам нужда да пий на нещо, казах аз и в този миг някой се приближи до масата ни. Беше София, носеше две винени чаши и бутилка из студено бяло бордо. Сложи ги на масата и каза весело. Стивен поръча да те уведомя, че сме осигурили всичко, така че сега си свободна. Намръщих се. Аз съм тази, която решава дали и кога съм свободна, не Стивен. Спала си най-малко от всички ни. Не съм изморена. А и няма какво друго да се прави, освен екипът по чистене да си свърши работата. Което може да стане и без теб. Изпий си питието и се наслаждавай. София си тръгна, преди да успея да отговоря. Поклатих глава, докато я гледах как се отдалечава. Не се държа толкова неуместно, както те явно си мислят. Отпускайки се в стола си, добавих, макар че днес се справят много добре. И сигурно наистина ще се справят с чистенето и без мен. Вдигнах очи към небето, където бялата лента на Млечния път блестеше сред многобройни звезди. Погледнете, казах аз. Такова нещо не може да се види в града. Посочвайки с чашата си, Джо каза. Виждате ли тъмната линия, която минава през центъра? Поклатих глава. Той доближи стола си и посочи със свободната си ръка. Ей там, изглежда сякаш някой го е надраскал с маркер. Следвайки линията на ръката му, видях назъбената резка. Да. Какво е това? Това е тъмната зона. Голям облак от молекулярен прах. Място, където се формират нови звезди. Защо не съм го виждала преди? Трябва да сте на правилното място в правилния момент. Спогледахме се и се засмяхме. Звездната светлина бе превърнала извития белег върху челюстта му в сребрист. Искаше ми се да прокарам върха на пръста си по него. Искаше ми се да докосна лицето му и да погаля твърдите му очертания. Ще отида да си легна, след като допия това, казах аз и отпих голяма глътка. Направо съм разбита. Франчото ли ще останете, или ще отидете в хотел в града? Тук. Има една малка хижа в дъното на пасището. Ловна хижа, така я наричат. Направих физиономия. Има препарирана миеща мечка на полицата над камината. Отвратително. Покрих я с една калъвка за възглавница. Той се усмихна. Ще ви заведа до там. Поколебах се. Хубаво. Разговорът затихна, замря напълно, докато изпих остатъка от виното си. Сякаш някакъв вторичен, мълчалив диалог изпълваше пространството между думите. Накрая се изправихме и оставихме бутилката и празните чаши на масата. Докато вървяхме отстрани на павирания път, Джо каза. Бих искал да ви видя отново, Ейвари. Това е. Ами, поласкана съм.
Благодаря. Но не мога. Защо? Вашата компания ми беше приятна. Нека оставим нещата така. Джо мълча през останалия път до хижата. Крачките ни бяха бавни и спокойни, но мислите ми препускаха, мозъкът ми подреждаше бъркотията от идеи за това как да го държа на дистанция. Спряхме пред входната врата. Докато ровех в чантата за ключа, Джо заговори тихо. Ейвари, не искам да си въобразявам, но знам какво е чувството, когато желаеш някого, а той не ти отвръща със същото. Продължителна пауза. И мисля, че тук случаят не е такъв. Разтреперена, едва успях да кажа. Съжалявам за онова, което съм казала или направила, за да ви създам такова впечатление. Значи греша. Попита той внимателно. Ами. Не. Но е въпрос на точния момент. Джо не реагира, изглежда не повярва на това и, Исусе, защо трябваше? Защо изобщо някой би трябвало да повярва? Той беше като образ от сън, докато стоеше така, облян от лунна светлина, секси в омачкания си смокинг, с очи, тъмни като нощ. Може ли да поговорим за това за минутка? Попита той. Кимнах неохотно и отворих вратата. Беше едностайна хижа в селски стил, сплетена на ръка черга и кожени мебели, и модерни осветителни тела, които изглеждаха като кристални еленови рога. Натиснах ключа и той освети един свещник въгъла и пуснах чантата си долу. Обърнах се към Джо и го видях да стои, опрял рамо в касата на вратата. Устните му се отвориха, сякаш искаше да каже нещо, но явно се отказа. Какво? Попитах тихо. Знам, че има правила за това. Знам, че трябва да се прави на спокоен. Унила усмивка докосна устните му. Но, подяволите, фактът е, че ви харесах още в първия момент, в който ви видях. Вие сте красива, интелигентна жена и аз искам да ви видя отново. Тонът му се смекчи. Можете да отговорите на това с да, нали? Виждайки колебанието ми, той прошепна. Изберете време и място. Обещавам, че няма да съжалявате. Отблъсквайки се от вратата, Джо се приближи към мен, без да бърза. Сърцето ми затуптя силно и ми стана едновременно горещо и студено от нерви. Беше минало прекалено много време, откакто бях оставала насаме с мъж в спалня. Като ме изследва внимателно, Джо ме докосна по бузата и ръката му се изви под челюстта ми. Знаех, че може да усети, че трепера. Да си тръгнали? Попита той и отстъпи назад. Не. Преди да мога да се спра, го хванах за ръката. Няколко минути по-рано бях пресмятала как да го отблъсна, а сега единственото нещо, за което можех да мисля, беше как да го накарам да остане. Пръстите ми се стегнаха около китката му и усетих силния му пулс. Желаях го. Всяка част от мен го желаеше. Бяхме сами, останалият свят беше далече и по някакъв начин знаех, че ако спя с него, това ще бъде изключително. За жена, която бе живяла 28 години обикновен живот, една нощ с такъв мъж не изглеждаше нещо, за което да се колебае. Дръпнах ръката му към кръста си и се изправих на пръсти, умишлено притискайки тялото си към неговото, а той бе топъл и силен, ръцете му ме стискаха здраво. Започна да ме целува бавно и дълбоко, сякаш светът свършваше, сякаш бе последната минута от последния час на последния ден. Нещата, които правеше с устата си, с езика си. Това беше като разговор, като секс. В тази целувка имаше повече удоволствие, отколкото във всеки акт на физическа интимност, който изобщо познавах. Като отдръпна устата си, Джо притисна главата ми към рамото си. Останахме така в продължение на една задъхана минута. Имах чувството, че се разпадам, всичко в мен бе хвърлено в хаос. Но съзнанието ми беше на фокус, усещанията се събраха в един поток, който ставаше все по-тежък и по-бърз. Единственото, което знаех, беше, че искам да съм близо до него, че трябва да чувствам кожата му. Хванах реверите на сакото на смокинга му и ги издърпах назад. Той съблече дрехата и я пусна на пода. Без колебание хвана главата ми и устата му намери отново моята, пламенно и устремено, сякаш се хранеше с нещо невероятно вкусно. Някъде по средата на всички тези целувки той се пресегна към дупето ми и ме притисна здраво към твърдата изпъкналост на нетърпеливата си плът. Нуждата се изостри до такава степен, че ми се струваше, че ще умра, ако не го имам. Никога не бях чувствала такова нещо. Никога повече нямаше да го почувствам. Трябва да приемеш това чувство и да го задържиш до изгрев слънце. Занеси ме в леглото, прошепнах аз.
Чух бързо, накъсано дишане и усетих конфликта между желание и нерешителност. Всичко е наред, казах разтревожено. Знам какво правя, искам да останеш. Неочаквано бях преминала на ти. Не трябва да. Започна той. Напротив, аз трябва да го направя. Целунах го отново, възбудата пулсираше през мен. Ти трябва да го направиш, прошепнах срещу устните му. Джо реагира лакомо, разгорещен, както и аз, хватката му върху мен се разхлаби, докато се опитваше да нагоди телата ни още по-плътно едно към друго. След малко започна да ме съблича, както и себе си, дрехите обсипаха пода, оставяйки следа по пътя до леглото. Лампата бе угасена, тъмнината се нарушаваше единствено от звездната светлина, която проникваше през пролуките на шторите върху прозореца. Отметнах кувертюрата и легнах по гръб на матрака, трепереща от глава до пети. Той се надвеси над мен, усещането за косъмчетата по крайниците му възбуждаше кожата ми и я правеше болезнено чувствителна. Горещият полъх на дъха му пари на шията ми. Кажи ми, ако искаш да спра, чух го да произнася дрезгаво. Ще спра, ако решиш. Знам. Искам да разбереш. Разбирам. Дръпнах го надолу към себе си. В тази стая нищо не бе реално. Както нещата, които ми бяха направени, така и тези, направени от мен в екстаз на сексуална ненаситност, от която знаех, че по-късно ще се срамувам. Устата му беше върху гърдите ми, езикът му чертаеше деликатни кръгове, и връхчето на зърното на бъбна и той започна да го облизва и подръпва, докато удоволствието стигна до най-чувствителното място в тялото ми. Хванах раменете му, твърдите мускули на гърба му, и започнах да ги масажирам сляпо. Опитни и уверени, пръстите му се плъзнаха от вътрешната страна на бедрата ми, убеждавайки ги да се разтворят. Палецът му докосна едно толкова чувствително местенце, че извиках и хълбоците ми се повдигнаха. Пръстът му се плъзна вътре в мен, милвайки дълбоко навътре в яростно пулсиращата ми влажна плът. Тялото ми се стегна, за да задържи усещането, изтегляйки удоволствието навътре. Тежестта му се плъзна върху мен, краката му разтвориха моите и аз задъхано изламотих няколко думи. Че нямаме предпазно средство, че трябва да използваме нещо. А той ме увери с дрезгав шепот, пресягайки се към нощното шкафче за портфейла си, който дори не бях видяла, че е оставил там. Чух разкъсването на найлонова обвивка. Отвлечена за миг се запитах кога се е случило това, кога е успял. Мислите ми отлетяха, когато почувствах натиска му, който се увеличаваше с бавни, интимни кръгове. Проникна в мен с бавно, плътно плъзгане, усещанията разцъфаха едно след друго сладки и владяващи. В гърлото ми застина вик. Джо разтърка нос до ухото ми. Шъшешете. Той плъзна ръка под хълбоците ми, повдигайки ме. Всеки тласък беше истинска милувка, косъмчетата на гърдите му ме гаделичкаха и възбуждаха зърната ми. Никога не бях изпитвала толкова неща едновременно, първично усещане, което съкръщаваше промеждутъка между всеки удар на сърцето и поемането на дъх, докато аз бях сляпа и безмълвна. Освобождаването изтръгна удоволствие от всеки мускул, който се стягаше, и потръпвах в дълги, разтърсващи спазми. Джо ме стискаше здраво, дишането му стана накъсано, когато достигна кулминацията. Той целуваше врата и раменете ми, ръцете му се движеха по мен нежно. Пръстите му преминаха по стомаха ми, после надолу, между краката до границата на слятата ни плът, и го усетих как ме гали интимно около съсредоточената в една точка болка. Стенейки от удивление, потънах в еротичен мрак, където нямаше мисъл, нямаше минало и бъдеще, само усещане, което ме караше да се извивам в безпомощен екстаз. Звезда, звезда, звезда. Събудих се сама на сутринта с леките болки, оставени от проникването на друго тяло в моето, от смъденето на местата, където кожата бе целувана, и лекото опъване от вътрешната страна на бедрата. Не знаех какво да си мисля за това, което бях направила. Връзките не започваха с това да преспиш една нощ с мъж. По-скоро това беше начин да избегнеш започването на връзка. Джо беше казал малко неща, преди да си тръгне, с изключение на задължителното ще ти звънна. Обещание, което никой не спазваше. Напомних си, че имам право да спя с някого, щом искам, дори и с непознат. Не беше необходимо да се осъждам. Никой не трябваше да се чувства зле. И все пак. Чувствах се така, сякаш нещо ми е било отнето, а не знаех какво, нито как да се чувствам цяла отново.
Като изпуснах една треперлива въздишка, попих с чершафа очите си, защото сълзите започнаха да напират. Добре си, произнесох гласно. Всичко е наред. Притиснах се към влажната възглавница и си спомних как, когато бях в началното училище, бяхме изучавали пеперуди за един научен проект. Мострите от крилца на пеперуди под микроскопа бяха разкрили, че те са покрити с малки люспички като перца или керамиди. Ако докоснете крило на пеперуда, беше ни казал учителят, ще разрушите люспичките и те няма да пораснат никога вече. Някои пеперуди имаха прозрачни участъци по крилата и можеше да се види през мембраната. Но дори и загубила малко прашец, една пеперуда пак ще полети, ако я пуснеш. Което беше прекрасно.